Макар и млади, изпълнителите на оперната музика от детската школа по изкуства към Народно читалище развитие Враца вече са доказани професионалисти в различните категории оперно изкуство – пиано, цигулка, виолончело, флейта и кларинет. През 2019 година децата са взели участие в редица международни конкурси, четири от които извън България, връщайки се у нас с призовите първи места. От международен конкурс в Италия младите изпълнители печелят и една от най-престижните си награди – Стреза. Как се постига такъв успех, сподели музикалният им педагог Олга Младенова. И те обичат музика и решават да посветят живота на музика. Това са част от децата, които тази година ми донесоха доста първи награди. И съм доволна от деца, че все пак вместо да играят навън, повечето от времето прокарват пред пиано. Екипът ни се запозна с талантливите пианистки на Народно читалище развитие Елица Стефанова, Мария Стоянова и Анна Мария Арсенова, които изпълняват оперна музика повече от 10 години. За мен е важно не толкова да чуя самата публика, а самото преживяване на сцената, защото е различно когато свириш вкъщи и когато свириш на сцената. Не само, че ощастливяваш много хора с музиката си, но самата музика... Музиката сама по себе си е голямо удоволствие за мен. Мама реши, че ще ме запише на пиано. Тръгнала съм от една годинка и половина съм записана. Това е нещо, без което не мога. Сигурно първия ми конкурс е бил на 5, може би, 4-5. Ами мечтая си да развия все повече моите музикални умения, да се състезавам с известни пианисти, да стоя, да съм на една сцена, да свиря с тях и да израствам в любимото ми изкуство. Децата споделиха, че ще продължат да свирят на пиано, тъй като мечтите се сбъдват с много труд и упоритост, а техните мечти са да доразвият и надградят своите професионални умения, за да започнат да композират.